Фолклорна усмивка. Здравейте, скъпи приятели! Започва предаването Фолклорна усмивка. Аз съм Стоян Петков и се намирам в село Микрево, където след броени минути започва вторият конкурсен ден, част от тазгодишното 17-то издание на Международен фолклорен фестивал Маля ще вопе и танцува 2022. Кого ще срещнем пред нашата камера и какво се случи по време на втория конкурсен ден, гледайте в следващите минути. Фолклорна усмивка. Скъпи приятели, започна нашата разходка тук на втория конкурсен ден, част от 17-то издание на Международен фолклорен фестивал Маля ще вопе и танцува 2022. Едни от първите участници току-що слезнаха от сцената. Веднага ги представяме на всички вас. Здравейте, да се представите на нашите зрители. Как се казвате, откъде сте? Здравейте, аз съм секретаря на село Старчево на читалището, казвам се Костадин. Това е фолклорната певческа група от моите красиви момичета. Ние се представяме винаги по фестивалите с автентичния фолклор на двогласното пеене. Вие сте познати в нашия ефир на FanFolk TV, като сте участвали в Южен Гердан в Петрич, който правихме през 2019-та, и участвате и в видеоклипа на обичаната изпълнителка Ирина Паскалева, заедно с която пеете песен за село Старчево. Така че не ви липсват телевизионни изяви в нашия ефир. Защо решихте отново да дойдете в Малешево? Решихме да дойдем отново в Малешево, нали, поради пандемията имаше малко прекъсване, но тук това е международен фестивал, в който идваме с голямо желание и ентусиазъм
и тук винаги се представяме. Просто фестивалът е много добре организиран. А репертуара, който представихте? Репертуара, който представим, това са автентичните песни от едно време, предавани от, от баба на майка, от майка на дъщеря. Сега ще кажа, нали, на кирка, малко по диалект на нашия такова. Това са автентичните песни. Първата песен е "Пладнина дойде", тя е житварски извик. Едно време се пеело на нивите. Женат, нали, момите и невестите, и женат и после се изправят и казват: "Хайде, Мари, вика, сега път да запеем и вика една песна". Втората песен е "На чужда съм земя", нали, по времето и хората са, нашето село е бежанци от гръцко, да. И затова песента е популярна "На чужда съм земя", хората тогава по време на войната са се преселвали, нали, от гръцко в нашето село, и затова тази песен "На чужда съм земя" е много популярна в нашето село. Едно пожелание да отправите към организаторите? Организаторите да са живи и здрави, да дерзаят и винаги да има този фестивал да просъществува, за да може да се изявяват хората и нагоре, винаги нагоре. Здравейте, казвам се Даниела Богданова, ръководител съм на тези прекрасни деца фолклорна група Бисери от Център за личностно и творческо развитие на децата на Благоевград, от Благоевград. Прекрасни бяха децата и виждаме малки, големи и талантливи, всичките усмихнати на сцената. Няколко поколения, както се казва. Няколко поколения са, да, най-малката е на 4 години в момента, по причини не е тук, но ето вече имаме даже и първа година студенти, така че това е най-хубавото, да се съберат няколко поколения, за да може да си придават не само знания, опит, възпитание, всичко, така че... Абе, става голям купон в нашата група. Как ги вдъхновявате да се занимават с народна музика? Ами, трудничко е, но те започват все повече и повече да обичат народната музика и мисля, че не само тя. Вече България се обръща повече към нашето национално богатство, така че ние така ще пребъдем, както сме пребъдвали до сега. Има много интересни аранжименти, както сами чухте вече. Да. Така че те не е това, което тези прекрасни баби виждам тук. Прекланям се пред тях. Дано продължат да дават тази прекрасна музика на нас, за да може ние по-малко да ги обработваме за тях. Опа. Така че това е начина. Похвално е, може би вие сте една от малкото художествени ръководителки, която срещаме и която наистина събира няколко поколения деца, и съм убеден, че ще има и продължение и хора, които ще продължат напред делото, което вие вършите, и действително имам много голяма приемственост, както се вижда в състава. Силно се надявам, че ще бъде така, защото мисля, че даже от тези прекрасни деца на фолклорна група Бисери, една част от тях ще станат, ще бъдат мои последователи, така че между другото те волю-неволю включват и родителите си, така че ставаме още по-голяма общност. Добре, много ви благодаря за финал на нашия разговор. Едно пожелание към организаторите. Организаторите са прекрасни. Аз не идвам за първа година, но доста време не съм идвал и искам да кажа, че знам, че това е един убийствен труд за тях, а те са си справили прекрасно. Само мога да им пожелая здраве, да продължават същия дух и да не залязва този прекрасен международен фолклорен фестивал. Мали ще въпе и танцува. Да бъде, деца, хайде сега махаме на камерата и праждаме въздушни целувки. Здравейте, казвам се Бистра Генчева и съм ръководител на тези прекрасни деца от град Тетевен и носят красивото име тетевенски бужурчета, както забелязвате, на червени са. Тетевенски бужурчета от Тетевента в далечното микроево, защо? Ами, ние участваме за поредна година, не сме участвали само в тези събития, които се случваха по край пандемията. Иначе, всяка година, когато има този прекрасен фестивал, ние участваме тук и винаги се връщаме с призови награди. Така че ни харесва тук вашия край. Как вдъхновявате децата да се занимават с български фолклор?
Ами опитвам се да им представям фолклора по един по-различен начин. Като всичките тези деца, това е трето поколение тетевенски божурчета. Започнах преди, може би, 15 години да се занимавам в нашето читалище с тези деца. Това са третото поколение, харесва им да пеят. Някои от тях дори искат вече да свирят на някакъв инструмент. О, това е чудесно, значи ще има продължение. Ще има, разбира се. И на пожелание да отправите към организаторите. Ами какво да кажа, много им благодарим на организаторите, много мили, много гостоприемни, винаги така сме имали една много добра връзка и това е един от най-добрите, бих казала, фестивали, на които сме участвали, защото ние участваме на много такива фестивали. Благодарим им. Добре, деца, обичате ли български фолклор? Да! Ще дойдете ли пак? Да! Добре, айде да помахаме на камерата, пращаме целувки. Фолклорна усмивка. Това е 17-то издание на Международен фолклорен фестивал Малешево пее и танцува 2022. Село Микрево, скъпи приятели, продължава нашата разходка тук във втори конкурсен ден. Пред нашата камера са поредните участници. Здравейте, да се представите на нашите зрители. Как се казвате, откъде сте? Аз се казвам Стоян Стоянов от село Гара Елин-Пелин. Това е на 25 км от София. Групата ни е млада група на около 4 години. Ентусиасти, забавляваме се, танцуваме, пееме, пиеме, как се полагат нещата. Какво представите като репертуар? Фолклор от нашата област и от всички области. Тракийски хора, шопски хора, македонски без тех не може. Виждам, че имате и една малка дама, която предполагам, че ще бъде продължение на вашето дело и това, което вие правите. Надяваме се младите да ни последват и да... Това е много хубаво нещо, за да възродим традициите, които бяха позамрели, но сега като ходим по фестивали, виждам, че те се възраждат с нова сила и това ще възроди България и хората
танците правят хората по-щастливи и публиката и се чувстваме добре. За първи път ли идвате тук? Тук идваме за първи път на този фестивал. Защо? Еми явно не са ни поканили или не сме разбрали, че има. А с какво ви впечатли фестивала, за да дойдете тук? Ми фестивал, сега го виждаме, че е голям фестивал с много участници, добри танцори и певци има на този фестивал, който може би ще им провокира да дойдем и до година. Едно пожелание да отправите към организаторите. Организаторите да бъдат живи и здрави, ентусиасти, да имат благополучие в тези начинания, да намират повече спонсори в тези трудни времена и най-важно да са живи и здрави. Здравейте, ние сме фолклорни групи, мъжка, женска, от Народно читалище Пробуда, село Самураново, община Дупница. Защо решихте да дойдете на фестивала? Ами ние не за първи път идваме на този фестивал и сме с много добри впечатления и решихме пак да участваме. Репертуара, който представяте? Репертуара ни, по принцип, искаме да пеем повече шопски песни, но в момента малко така минаваме по към пиринския край, така че мъжете пеят пирински песни, жените шопски. С какво се отличава вашата географска област в сравнение с всички останали кътчета в страната? И така да презентираме Самураново на хората, които не са идвали до момента при вас. Ами, Самураново е много хубаво село. То се намира близо до Сапарева баня, която е позната на всички. Ние сме идвали там. Да, община Дупница, имаме си хубавата природа, хубавия Балкан. Имаме с какво да се похвалим. Едно пожелание да отправите към организаторите. Ами да продължават все така, да организират този фестивал, да влагат сърце и душа и нещата се получават. Аз се казвам Емилия Желева и съм ръководител на група за народни танци Шарено Герданче София към 44-то средно училище Неофит Бозвели. Не за първи път се виждаме с вас и съм щастлив, че и тук на Микрево отново сме заедно. Защо решихте да дойдете на фестивала? Решихме да дойдем на фестивала, защото този фестивал си е с традиции и се провежда от много време. Децата заслужават да бъдат на такъв фестивал и да участват. А и виждам, че и децата с усмивки и с настроение изграха със своя талант на сцената, което означава, че вие сте си свършила много добре работата и продължавате да ги вдъхновявате да се занимават с български фолклор. Да, благодаря. Това е основното. Те трябва да изпитват удоволствие от това, което правят. Когато са заедно всички и сме обединени в една идея, нещата се получават. Какво представихте днес пред конкурсното жури? Днес пред конкурсното жури четвърти клас танцуваха джиновско, пети клас танцуваха дайчево и шести и седми клас танцуваха дунавски танц. Трябва ли народната музика и българския фолклор да се изучава от ранна предучилищна възраст и така хората, включително и вие в това число, със своите педагогически похвати да продължават да го развиват и да го предават? Според мен е нужно, защото сме българи и трябва да знаем всичко свързано с традицията и фолклор. Едно послание към вашите колеги, които ви гледат в момента. Бъдете здрави и танцувайте. А към организаторите? Да продължават все така, фестивалът е прекрасен. Добре, много благодаря. Късмет, деца, помахайте на камерата и на всички наши зрители. Фолклорна усмивка. Thank you.
фолклорна усмивка.